Много хаос музика нажежи атмосферата в пловдивския Sky Beach Club на тематично White Party. Гостите на заведението бяха посрещнати от персонала, превърнал се тази вечер в ято ангели с чисто бели крила. Ритмичните миксове на известния като новатор диджей Иван Деянов не оставиха посетителите да скучаят и ги заредиха с много емоция. В контраст на бялото парти се появиха красиви вещици, облечени в черно. Със страхотен чар те нарушиха бялата хармония. Днес всички тук сме в бяло. Защо е така, ще ни каже управителя на Sky Beach Емил Христов. Здравей! Днес нашата тематична парти е White Sensation, което е взаимствано от партията, които се правят по цял свят. Тъй че това е нещо, което не сме измислили ние, нещо, което се прави по цял свят наистина и нещо много готино. Защо бяло? Защото, знаете, идва зимния сезон, идва бялото, идва снега. Пък и от друга страна, ние като ново заведение харесваме бялото, което за нас е знак на чистотата, на нещо готино, на забавление, ако щеш. Някои хора свързват бялото с това да си повдигнат духа. Тъй че бялото е нещо, на което залагаме в тази вечер, за да дадем начало, може би, на зимния сезон при нас в Sky Beach. Какви други тематични партита ще има тук? Ами, значи ние сме гордеем с това, че сме едно от, може би, най-различните заведения в цялата страна, смея да твърдя, защото взимаме мнение от цяла страна и до сега нямаме човек, който ни е казал, че някъде има нещо дори подобно. Ние правим абсолютно различни неща, абсолютно всеки ден, от понеделник до неделя имаме някакъв вид различно събитие, от това да прожектираме филми, ако щете, до примерно, да кажем, арт вечери, правим изложби, имаме акустична вечер, в която идват много добри момчета и момичета, много талантливи, които свират акустично тук при нас. И вече като минем през тематични партита, имаме парти кръстено Around the World, което е всеки четвъртък и там правим тематични неща от цял свят, като карнавали Прио, One Night in Amsterdam, дори гръцко парти, което е малко така, нали, малко в друга насока, но пък поне не е чалга. Здравей! Как се чувстваш тук в Sky Beach? Ами абсолютно всичко е окей и си мисля, че тази вечер самото парти ще бъде много, много здраво. Разбрахме, че си новатор в твоята хаос музика. Ами да, смисъл вече става няколко години се занимавам с това. 5 години. Освен, че съм диджей, аз имам своя музика, авторска. Имам над едно 20-30 парчета, издадени авторски.